Ако се питате кой е най-лесният начин да научите английски език, отговорът е ясен. Писмен и говорим английски по най-лесният начин. В 350 страници сме обяснили просто и ясно основните правила, използвани в английския език. Добавили сме множество картинки и обяснения на български език. Този самоучител е разработван за американци, така че лесно ще разберете всичко в него. Учете докато шофирате или се разхождате, или докато си почивате. Към учебника сме добавили 4 аудиокомпакт диска. Целият комплект от учебник 350 страници и 4 аудиокомпакт диска може да бъде ваш само за 29 лева и 90 стотинки. И още нещо. Ако закупите сега комплекта, ще получите безплатно основни правила в английската граматика. Възползвайте се от това чудесно предложение, като натиснете бутона поръчка и попълните адрес за доставка. Купете този продукт за вас, за вашите деца или внуци, за подарък на ваш близък, познат или колега.